Здравейте! Днес в цялата страна ще продължи да духа силена в Дунавската равнина, дори бурен западен вятър. Поривите ще достигат и дори надхвърлят 100 км в час. Затова за много области днес е в сила жълт предупредителен код за опасно време. Започналото заоблачаване през изминалата нощ днес ще обхване цялата страна. Ще има и малко слънце, но след обед в някои райони на Западна България очакваме слаби валежи от дъжд. Максималните температури вече достигат от 6 до към 11 градуса, но силният вятър ще създава усещане за доста по-студено време. В плейните ще духа бурен и дори ураганен северозападен вятър на места със скорост над 100 км в час. Температурата на 1500 метра ще достига около нулата, но при вечер ще започне да се понижава. Облачността ще е значителна и след обед на места ще превали сняг. Снежната покривка е около метър. За съжаление обаче лавината опасност е от най-висока степен. Кадрите са от района на Скакавица в Рила планина, където за щастие падналата лавина се размина без никакви жертви. От петък до неделя у нас ще остане много ветровито. Температурите ще се понижат с 3-4 градуса. В събота облачността ще е значителна и на много места ще превали дъжд и сняг. Понеделник облаците ще намаляват в цялата страна. Във вторник и сряда ще се радваме на повече слънчеви часове. Сутрешните температури ще паднат до минус 7-8 градуса, но пък дневните ще се повишават. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!